Място. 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 Място, брат. Хайде, място. Ще видим последно тук. Ама не. Не може да е последно. Добре, аз ще долу насам, ти изкарай колко можеш, ще го започнем. Айде, гам. Айде, гам. Ой. Сега че си на ръката, нали? Гам. Яко. Ой. Ес. Толкова повече няма да найдем. Ес. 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 Ес, гам.